Момче, рулетката няма, майна ще ти покажа другата кутия, където е маркирана. Ей, гледаш, и се Санта е. Ако тако ще спрати снимка на това на кутията снимане, просто тя рулетката не е в нас. Тъкна имаш 3, 2, 1 и почваш. Готов ли си? Една минута, Крас. Трябва си 25 секунди. Десет. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Почивай. Почивай, почивай, почивай. Брой хубаво бройки, защото ми се стори, че на първото май направи 9. Ширско. Краси 25. Десет трябва. Десет трябва. А, може. Аз ще отгледам да ти снимам така, че да се вижда всичко. 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, дай. Едно, две, три, четири, пет, 6, 7, 8, 9, 10.
50 секунди крас. Я абсолютно да не разбираюсь там. Вай секунди. Десет. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Скочи горе. Трябва ще скочи, а това няма ти го прът. Гадно ли? Да. Още дъжки само. Няма пъти. Да, да. Те прозорците затворени, само един е отворен. Трябва си 20 секунди. Десет. Пет, четири, три, две, едно, давай. Едно, две, три, четири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Една минута. Три секунди. Пятнадцать. Десять. Пять. Четыре. Три. Две. Одно. Стоп. Още едно. Раз, 20. 10. 3, 2, 1, давай. Едно, две, три.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одно, две, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, семнадцать, девятнадцать, двадцать. Красная минута и десять. Одно за одно, одно за одно. Давай, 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 давай. Едно за едно, точно така. Една минута. Браво. Браво. Три секунди, крас, дигни малко темпото, последно е, последно е, дигай, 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 последно е, последно е, давай 25, давай 20 секунди, давай, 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 15, 10, краси, давай, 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 давай още 2, 5, давай, 3, давай бързо, 2, 1, скачай, говори. Браво.